Здравейте хора, в днешното видео ще играем на играта Animal Hospital. И също така, ако искате още видеа на играта, може да се абонирате за канала. И сега нека да започваме. Добре хора, сега чакаме да дойде първия ни пациент. Не да спием. Чакай. Да си видим. Грозен ли си? Грозен си. В принцип. Хайде. Отивай към стая номер 1. Добре. Така. Идвай, коте ми се... Това не е контент. Много прилича на коте. Прилича, ма не. Така, сега искам да ви кажа един хак. За първите двама клиента ви трябват мента, такава като някаква билка и капки за очи. Да, аз това и го казах. Добре. Така, сега, докато Това ли... не сега няма. Идва ли другия клиент? Да. Взекам и към две. Така. Добре, единият клиент е излекуван. Да. Ще се видим, когато доктора дойде. Така хора, доктора идва. Нещо и той е грозен. Много. Всички, не знам защо в тази игра всички герои са толкова изкъртени. Буквално нямам представа. Да, принцип. Следващото кафе е за тебе. Да. Защото аз в началото исках едно. И в коментарите може да пишете какви видеа искате да качваме. Може да качим видео как играем на Plus One Speed Keyboard Escape. Да. Какво да е следващото видео на Keyboard или на Animals in the Hospital? Те ще напишат. И също така на 1000 абонати ще си покажа лицето. Вече ако искате да си го покажа, може да се абонирате. Така, сега вече почват аномалите. Сега тук вече трябва да сме Не знам защо на втори ден идват толкова много аномалии. Проверявам всичко. Камери. Снимката. И видеото няма да е дълго. Ще бъде под 15 минути. Горе-долу 13-14 минути ще бъде видеото. Няма да е много. Пишете, ако искате да правим по-дълги видеа. Да. Защото за сега не мисля, че са чак толкова интересни. Ако са ви интересни, видеята може да напишете в коментарите. Този няма да го обсъждам. Този не само кафета, няма да ме давам. Ананасни. Еми, ела да пиеш кафе. Ей, сега само да го излекувам. Искаш ли да го изпия? Добре, ти излекувай клиента, аз ще изпия кафето. Ма внимавай, моля ти с какво приемаш. Да. Този... Този иска билки. Пак ли? Да, направо. Добре. Така хора, сега обслужваме другия пациент. Еми, Той не. изглежда нормално. Да. Снимката е добре. Дано да не е аномалия случайно. Не знам какво се случва, но вече като приемаш аномалии, те нищо не ти правят. Или не знам, може би ние нещо направим. Вчера правихме един експеримент да приемем аномалии. Когато ги приемахме, нищо не се случваше. Това не беше доста странно. И приеме аномалия и тя се тръгва. Да. Не сме на 100% сигурни, че тия вчера бяха аномалии. Камерите бяха като змии. Помня, че в началото на играта, още първият път като играх, като приемеш аномалия, тя почваше да напре пациентите. Да. Не знам какво се е случило с тези аномалии, но вече Нищо нищо ладно. не правят. Много тъпи са станали. И също така много гадно е Очи и... термометър. Добре,
Добре, хора, излекувахме го пациента и сега отиваме към касата. Добре, хора, този пациент е нормален и на снимката, и на камерите. Така, приема. Хайде, пациенти. Най-дразнащото нещо в тази игра са тъпите пациенти, които се движат толкова бавно. Да, не Повтарям, бавно. What the? Този ми изфъкна 5 в мозъка. Сега съм на 67. 67. Хора, доктора дойде за трета смяна. Да. Пишете дали искате видео, в което да стигнем до 35-та смяна. Дали искате такова видео. Това не знам дали ще може. Така, хора, станахме трета смяна и доктора отвори шопа за 3 минути. И тук искаме да го купим това зънче, ама нямаме, не ни достигат $39. Хора, искам да ви кажа, най-доброто нещо в тази игра е този шоколад. Буквално изядеш Да, ли го, ти дава 60 сани, че това е... Не 60, а 20. 20 ти дава. Не 60. Пак става. Става и 20. Така, чакай. Това ще го на камерите ми до нормален, няма нищо. Те на снимката е нормален и пациент като пациент. Така, хора, Сега? отиваме към стая номер 7. Мен това ми е любимата стая. На мен ми е стая номер 6 и 8. Ще правя тук такова цветовете, а пък в 8 смяна правя операция. Така, искам да ви разкажа една история. Значи, сега няма да го лекуваме това. Ела! Алекс. Оп. Значи сега ще им разкажа една история. Когато играхме, аз седя тук и имаше един пациент, който чакаше на опашката за тази стая. И докато го лекувах то се превърна нещо изпеха, превърна се в качалка. И започна да ме бие и тогава умрях. Щях да си подобря рекорда. Качалка. И да, почна да ме хапе, да ме бие. Като побъркам човек. Да. Да. Какво не така? Сега ще кажа. Не знам, че този пациент иска такова, такова и такова. Иска... Отивай да ги Аз ги вземеш. запомням по много странен начин. Добре, отивай. Така, хора, излекувахме пациента в стая номер 7. Сега. Така, дай сега този да го видим на камерите. Добре, да видим. Сега го пускаме. Да ми добре. Хора, този пациент припадна. Пада. Взимам го. Бързо. Сега, Бързо. да, ти го взимай. Хора, извинете, но нашите прахосмокачка. пускат с прахосмокачка. И не можем да спрем така. Да. И дори да я чувате, надявам се да не ви пречи. Паузирахме видеото, когато я пуснах, защото беше много силна и Да. като цяло да. Излекувахме- Пациента, който тичаше... Да, в стая номер 2 го излекувахме. Някаква мишка дойде, която знам, че не е, тя винаги не е с такова. Винаги не е аномалия. Къде да го направим снимка? Няма да я виждам снимката. Защо е този пожарогасител? А не аз подрънкам. Аз имам 99 сани. Така, върви към стая. Така, хора, сега лекуваме това куче, където май шарка явно има. Така. Трябва да видим снимката, хора. На камерите бях споделнакъм. Така. Даваме му и отива към стая номер 2. Така, хора, този отива към стая номер 7 и този, който в момента е към стая номер 2. Сега нека да го излекуваме. Така, хора, вече го лекуваме този в стая номер 7. В стая номер 2 аз го излекувах. И сега нека да му такова, да му спасиме сърцето. Така, хора, приехме пациент, който отива към стая номер 1. Еми, ти ли ще го лекуваш? Отивай ти да го лекуваш, аз отивам да лекувам пациенти. Не да лекувам пациенти, а да ги приемам. Дай да си затворим врата. Май да, да, тук ще застана в ъгъла, ще чакам. Така, хора, дойде доктора и сега ще си купим второто звънче. Най-сетне вече. Хора, приехме един заек.
Не, този е аномалия. Не, що приехме аномалия, хора? Сега ще стане страшно. Сега какво ще Сега- правим? Сега искам да видим какво ще стане, като приема аномалия. Какво тук може да ни стане, нали? Дай сега да видим. Добре. Така, хора, сега Какво? Не гледай започваме... нагоре. Да, отгоре малко. Да, аз ще го лекувам. Сега просто да видим какво може Аз пък имам да сърце. стане. Добре. Взех сърце. Ножица. Казвам ми, От защото моята страна може... са ножиците, аз ги взема. Добре. Месо. Това От е моите страна. Така. От твоята страна. Мгм. И сърцето е от моята. Месо и такова. Аз слагам сърцето. И аз такова. Сега какво ще се случи? Той беше аномалия. Сега представете ли си да не няма такова хора? Хора! Нападна ни. Сега какво трябва? Имаме ли електрошок? Не точно, не точно. Как да не е давал, бебе? Ето имаме, Еми! Имаме електрошок, имаме. Тъй като поводява жаба. Добре. Хора, спасихме се от някакъв мутирал заек такъв, бате. Не знам. Хора, сега този според мен направо не е аномалия в кавички. Но иска да те приемем. Няма да те приемем, бе. Няма. Само тебе ще те приемем. За сега дай да видим дали нещо на каналите ни. Тук не. Така на снимката е нормален. Ох, много са scary these patients. Много са Да, страшни. Така сега отваряме клетките. Този ако не спре да дрънка, ще И му напъхне шоколад в устата. Еми отива да го лекува пациента. Хора, сега Еми, докато я няма, ще вземем електрошока, защото аз смятам, че тия 4 смяни са само за мен. Сега отивам да я намеря и ще електроковам. Сега. Еми, къде си? Имам изненада за тебе. Каква е тя? Ще държиш електрошок. Защото тия 4 смяни са само за мен. Ела тука. Ела. Защо не мога да те таковам да с електрошока? Стой тука. Стой мирно. Не, хора, бъгнем телефона. Добре, хора, смятам до тук да бъде видеото. И Ако искате в следващия епизод да си го върна, пишете в коментарите. надявам се видеото да ви е харесало. И ако ви е харесало, може да се абонирате за канала, да лайкнете видеото. И тази тъпа мишка да спре да натиска звънеца. Да. И Това е всичко от нас. Чао! Чао!